следите канала ми от малко повече време, е възможно да сте виждали ето това видео, в което се опитвах да правя различни картини, използвайки купчета на Рубик. В видеото използвах само единствено мои 3x3 купчета и го бях направила като предизвикателство, т.е. да тегля едно лище, на което да пиша колко купчета мога да използвам и едно лище, на което пише каква картина трябва да създам с въпросните купчета. Проблемът беше, че всички мои купчета са, разбира се, различни, т.е. имат различни нюанси на цветовете и дори да се опитам да направя някоя хубава картина, беше почти невъзможно това да се получи. По света обаче има хора, които купуват стотици или дори хиляди еднакви купчета, за да създадат произведения като ето тези картини, ето тук, които изглеждат напълно уникално. Естествено, колкото и голяма колекция да имате, се съмнявам, че имате толкова много еднакви купчета, с които да създадете някаква готина картина, но много хора, разбира се, искат да пробват това да създават картини с купчета, защото е изключително забавно, готино, пък изглежда невероятно накрая. Аз самата винаги съм искала да мога да правя различни картини с купчета, дори когато имах само 3 или 4 в моята колекция, пак се опитвах да направя някаква картина, защото рисуването също е едно от любимите ми хобита. Винаги съм мислила, че никога тези картини няма да ми се получат, няма да мога да ги правя, защото няма да имам толкова много еднакви купчета, но това най-накрая се промени, защото, приятели, в днешното видео ще ви покажа едно от най-вълнуващите неща лично за мен, а именно ето тази Ган мозайка. От Ган са създали ето това чудо, което се нарича Ган мозайка, и в него имаме 100 еднакви малки купчета, с които можем да правим всякакви картини. В днешния клип ще разопаковаме тази Ган мозайка и ще направим няколко различни картини с нея, като трябва да кажа, че не е нужно да бъдете художници, за да направите каквото и да било. Буквално можете да намерите някоя картина и да я разграфите на колкото квадратчета имат самите купчета, мисля, че тук пише 900 пиксела, и можете просто да направите конкретната шарка на всяко купче, след малко ще разберете точно как. И тук даже виждам, че имаме едно лище с опътване и тук има QR код, който можем да сканираме и можем да видим различни картини, да си изберем някоя и да видим какво трябва да направим на всяко едно от купчетата и да, така че да направим съответната картина, която сме си харесали. И тук е момента да благодаря на моите приятели от магазин Без паника, които направиха днешното видео възможно, като ми предоставиха тази Ган мозайка. Разбира се, ако накрая на видеото ви хареса и искате да си я закупите и вие, ще можете да го направите от техния магазин, за който, както винаги, има линк по-долу в описанието. О, и преди да съм забравила, от Без паника ми предоставиха и тези 2 Ган ключодържателя с тези 2 малки Ган купчета, които изглеждат страхотно, ще разгледаме също днес. Като този обаче е малко по-специален, тъй като, както можете да видите, тук отново пише Mosaic Cube, защото той съдържа абсолютно същото малко купче, което ще видим и в Ган мозайката, която тук ще ви показах. Освен обаче, че от Без паника можете да си закупите всички тези неща, там също можете да разгледате и още всякакви различни, интересни, професионални, качествени, бързи и какви ли не купчета и пъзели, които съм сигурна, че ще ви харесат, като в моя канал също има ревюта и на много от тях. И също така, освен купчета, в техния магазин има и голямо разнообразие от интересни джаджи. Ако пък живеете в София или просто имате път насам, бихте могли да посетите и физическият магазин на Без паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате и да тествате на живо, което определено е един от най-добрите варианти, по които можете да изберете кое е най-доброто купче за вас. Още веднъж благодаря страшно много на магазин Без паника за това, че ми предоставиха тази Ган мозайка, както и тези 2 Ган ключодържателя, които ще разгледаме днес. А сега, приятели, мисля, че вече е време да разопаковаме това чудо и да видим какво представлява. И така, ето е Ган мозайката вече тук пред мен. Доста трудно успях да я побера в кадъра, тъй като е доста голяма, пък и не знам как изглежда на камерата, но също така това нещо е много тежко, тъй като вътре имаме цели 100 малки купчета. Тъй като вече нямам търпение, предлагам направо да я разопаковаме, но преди това можем да видим, че тук отзад на кутията ни е нарисувано, че ето по този начин ще изглежда самата мозайка, като даже ще имаме и ето такава стойка, което е супер и ще го видим след малко. А пък ако имаме 2 от тези мозайки, можем да правим даже по-големи картини. Тук също имаме едно опътване, което като махнем целофана на кутията ще можем да видим по-добре, а сега нека да я разопаковаме. Добре, след като махнахме целофана, първото нещо, което можем да видим, е опътването на български, на което е и QR кода, който можем да сканираме, за да видим как да правим различни картини. Това ще го видим след малко. А сега нека най-накрая да отворим тази кутия. Добре, предполагам, че просто трябва да махна самия капак и нека да видим какво ни очаква вътре. О, вау! Добре, първо виждам някакво, това сигурно е някакво друго опътване. Добре, ще го видим и това след малко. Тук имаме някаква, някаква много мека хартия. И тук, приятели, можете да видите всички тези 100 малки купчета. Добре, това изглежда толкова странно на външен вид, но е много интересно. Всяко едно малко квадратче като 1 пиксел и пише на кутията, че имаме 900 пиксела. Сега мисля, че тук имаме тези 2 неща, които мога да хвана и предполагам, че мога да извадя самите купчета. Нека да видим. О, вау! О, боже мой, как си извадиха всичките. Добре, сега мога да махна тази част от кутията. И ето ги всички купченца тук пред мен. Те са сложени на някаква подставка, която сега ще ви покажа, но преди това мисля, че мога да отлепя ето тези неща.
отстрани, които ни помогнаха да ги извадим от кутията. Добре, значи това прилича на някаква специална поставка, която държи купчетата много стабилно, дори могат да ги обърна така и по никакъв начин няма да паднат или да се хлъзнат. Всяко купче си има точно място и може лесно да се извади и лесно отново да се сложи. Преди да погледнем как изглежда едно малко купче, нека да видим тази поставка отзад, защото видях от кутията, че тук има нещо интересно. Добре, тук отзад имаме ето такава поставка, която така се издърпва и може да застане. Чакайте да видя как. Ага, значи ето тази част мога да я издърпам и да я сложа където искам, така че купчетата да застанат по ето такъв красив начин. И естествено мога да го наглася където си поискам, могат купчетата да бъдат малко по-легнали или пък малко по-изправени. И тук отзад също имаме ето този инструмент, който мисля, че е инструмент, с който можем да вадим което купче си поискаме. Нека да го пробваме. Ето, нека например да предположим, че искам да извадя ето това купче тук по средата, за да направя някоя шарка на него. Само че няма как да го извадя без да махна всички купчета около него, защото буквално е точно в средата на цялата мозайка. Затова е направен този инструмент, който можем да сложим на купчето, което ни трябва, и просто да го извадим толкова лесно. Погледнете колко яко и лесно се извади, и после лесно можете да го върнете на неговото място. Този инструмент е толкова простичък, малък и компактен, но върши толкова много работа, така че със сигурност ще го използвам след малко, когато правим картини на тази мозайка. И също нека да видим, тук отдолу имахме и още едно нещо, което на кутията прочетох, че пише, че plate separator, което не знам какво трябва да означава и какво трябва да прави. Имаме и ето този инструмент, което може би ако разбера за какво е, разбира се, ще ви кажа. Но видях ето тук, че също имаме показано на това опътване, което беше в кутията. Погледнете, ако имате много от тези мозайки, каква огромна картина може да се направи. И тук мисля, че показва, че има като нещо като магнити, за благодарение на които можете да свържете всички ето тези различни мозайки заедно. Добре, това е страшно яко и нямам търпение вече да направим някоя картина с тази гам мозайка, но преди това нека да видим как се върти някое случайно малко ган купченце. О, всъщност не се върти никак зле. Това е хубаво да се въртят малко по-добре, защото когато трябва да минете през всяко едно купче, за да направите картина, разбира се, не искате да ви отекчава. Тук даже мога да правя някакви фингър трикове, което е супер. И също така мога сега да видя, нека само може би да мръднем това. На всяка една страна купчето има едно малко бледо ган лого, което не можете да го видите отдалеч, но е така, когато погледнете отблизо, със сигурност можете да го забележите. И предполагам, че това е направено с цел, да кажем, когато купчето е сложено някъде на мозайката, може да видите коя е централната капачка, т.е. кое точно е купченцето, защото когато е заобградено от още много купчета, е малко трудно да разберете дали няма да сложите този малък инструмент, който преди малко ви показах, между две купчета и да се чудите защо не можете да извадите някое. И за това предполагам, че ето тези лога са сложени точно с тази цел да ви бъде малко по-лесно да се ориентирате. Иначе самото купченце се върти доста прилично, разбира се, няма магнити, но като цяло най-важното нещо тук е цветовете да бъдат красиви, а те наистина са такива, съвсем стандартни цветове, с които можем да направим каквито картини си поискаме. И нека набързо да хвърлим едно око на тези два ган ключодържателя, като този е с абсолютно същото ган купче, което имаме и от самата мозайка, т.е. това купче е абсолютно същото като това. Като тук даже мисля, че имаме и като някаква кутийка на самото купче, доста интересно, а това е един, мисля, че малко по-отдавна излязъл ган ключодържател, който е с ган стикерлес купче, изглежда страхотно. Нека да ги отворим. Мисля да започнем първо с този. Ето тук отзад ще ви оставя, ако искате да паузирате видеото и да прочетете стикерчето без паника, а сега нека да го видим. На първо място имаме ето този гумен син ключодържател, на който пише Gun Cube, който изглежда наистина много готино, ако искате да си го закачите на ключовете. А ето тук е и малкото стикерлес Gun купче, което нека да видим. О, доста добре се върти всъщност. Не очаквах това е малко купче да се върти даже по-добре, отколкото... Даже мога да правя фингър трикове и формули. Вау! Това е може би едно от най-хубавите малки купчета, които някога съм виждала. А ето тук, както виждате, на това парче имате дупчици, така че ако искате, можете да си закачите самото купче ето тук и да си го носите на ключовете. Ето как изглежда и закачено. Ако имате това на ключовете си, със сигурност където и да сте, няма да ви е скучно, защото винаги ще имате купче, с което да си играете, и по всяко време можете, разбира се, да го откачите от този ключодържател. И също, приятели, ако щете, вярвайте, но можем да махаме и централните капачки на това малко купче. И тук отдолу имаме винче, чрез което можете да настройвате неговата натегнатост, което е страшно яко. И също дори ми се струва, че купчето май е фабрично смазано, което просто не мога да го повярвам. Това малко купче толкова много гоган са отделили внимание към детайла. И също мисля, че даже вътре на парчетата имаме като някакъв дизайн, може би за по-лесно разнасяне на смазка или нещо, нека да видя. Прочетох току-що от опаковката, че имаме пчелни килийки на контактните повърхности, което е просто уникално. Добре, аз обожавам този ключодържател, както и това малко купче. Аз имам и други мои малки купчета, но нито едно не се върти толкова
толкова добре, колкото се върти това. Разбира се, няма магнити и не е някакво професионално, но като закупче за ключодържател се върти страхотно и както видяхте е отделено много внимание към детайла, което страшно много ми харесва. Сега обаче нека да видим и следващия ключодържател, който е този, който е със същото купче, което имаме и при гам мозайката. Разбира се, отново оставям ви, ако искате да паузирате видеото и да прочетете стикера от без паника, а сега нека да го отворим. Добре, тук отново имаме ето тази гумена тъмносиня част, на която пише Gun Cube, която изглежда страхотно. И ето тук е нашето купче, което е сложено даже в пластмасова кутийка. Сега нямам представа как се отваря тази кутийка, но предполагам, че ето тук, точно където е закачена, може би трябва първо да махнем това нещо, за да я отворим. И може би това е направено с цел, ако искате да държите купчето на вашите ключове, можете да го държите в кутийката и тя да не се отвори. И също така това може и да е точно с идеята да не се надраска купчето, защото аз преди имах едно малко купче ключодържател, което се надраска, защото беше на ключовете ми, така че може това да е с тази цел. Не знам защо не мога да го махна. Добре, най-накрая го махнах и сега нека да видим. Ето, кутийката вече се отвори лесно. Добре, може би съм била права за нея. Добре, кутийката е доста стандартна, просто пластмасова, но идеята и като цяло е хубава и е доста готино, че можете да я закачите точно по този начин, така че да не може да се отвори и купчето ви да бъде в безопасност вътре. Нека да го видим, всъщност то, както вече ви казах, е абсолютно същото като купченцата, които имаме при гам мозайката. Нещо важно, което забравих да спомена, е, че тези малки купченца нямат стикери, а това всъщност тук са като плочки, цветни плочки, които може би можем да го наречем, че купчето е като стикерлес купче, което означава, че няма нужда да се притеснявате за стикери, които може да се обелят, което особено за малките купченца е огромен плюс. Също самите лога на всяка една страна са все едно принтирани на всяка една от тези малки плочици, което е страхотно, защото няма да се изтрият. И също и това малко купче се върти просто невероятно, нямам търпение да правя картини с всички тези малки купченца. Обаче тук нямате на самите парчета дупки, както имахме на миналото купче, тук не можете да закачите ето този ключодържател, а можете да го закачите само на самата кутийка, което, както вече ви казах, на мен много ми харесва, понеже по този начин няма купчето ви да бъде надраскано или повредено. Толкова относно тези два ключодържателя, аз лично много ги харесах. Ако искате и вие да си вземете някой от тях, можете, разбира се, да го направите от магазин без паника, за който има линк по-долу. А сега нека да се върнем отново към мозайката. Добре, тук още сканирах ето този QR код от опътването и той ме отведе към ето тази страница, на която има различни картини, от които мога да избирам. И може да си харесаме някоя, той ще ми покаже как да я направя, т.е. на всяко едно купче каква шарка трябва да направя, за да се получи въпросната картина. Разбира се, вие също можете да си измислите някоя картинка, няма нужда да е нарисувана тук и просто трябва да я разделите на пиксели и да видите на всяко едно купченце каква шарка трябва да направите, така че да се получи въпросната картина. Това, което мисля първо да се опитам да направя на мозайката, е ето това емоджи, понеже изглежда страхотно, така че нека да отидем и да пробваме. След като цъкнах върху картинката, която искам да направя, вижте колко яко ми показва. Ето това първото купче трябва да бъде просто зелено, така че просто трябва да го обърна към зелената страна. После ако цъкна, ето на тук ми показва второто купче как трябва да изглежда и вече можете да видите, ето тук ако отидем на някое по-място, където вече започва да се вижда самата картина, ми показва как трябва да направя самото купче да изглежда, така че, разбира се, тук ще ви бъде от полза да можете да редите купчето, за да можете да го направите точно по начина, по който ви трябва. И с ето тези стрелкички на купчето можете да отидете където си поискате, за да видите как трябва да изглежда всяко едно малко купченце, така че накрая да се получи завършената картина. Също даже и без стрелкичките можете да цъкнете просто на някое купченце и то ви се показва тук отдолу. А сега аз предлагам направо да започваме и да видим колко време ще ми отнеме да направя това емоджи. We'll be right back.
най-накрая е готово. Погледнете просто колко красиво изглежда. Отнеми може би около 20-30 минути, но беше доста лесно, просто трябваше да следвам стъпките и като цяло стана доста, беше доста приятен процес и нямам търпение да направя още няколко картини. Следващото нещо, което мисля да се опитам да направя е този тигър. Смятам, че ще изглежда много яко на всички тези купчета, така че нека да започваме. И най-накрая завърших и това тигърче. Извинявам се за ехото, обаче и то изглежда също уникално. Даже на живо изглежда още по-красиво, отколкото е на камерата, го виждам в момента. Най-трудните, но наистина ми отне доста време, може би защото вече и разбъркани купчетата, пък и вече направих още две картини преди това, но да, много ми харесва как се получи, изглежда страхотно. Напишете ми долу в коментарите, кои от трите картини, които направих, ви харесват най-много и ако вие имахте тази гам мозайка, коя бихте си направили вие. И всъщност искам да напомня, че вие можете да се здобиете с нея от магазин Без паника, като линк има по-долу в описанието на клипа. Това беше всичко за днешното видео, приятели. Аз бях Криси, надявам се да ви било интересно и разбира се да ви е харесало и ще се видим следващия път.